Айде пак. Ние сме данъчни. 30 000 Евровизия. Като кафенце надига ми го и не ми тирамисо. И придет день, и воссияет вновь монолит во славе своей. Kowalski, something strange is going on here. There were loads of monolith fighters inside the building. They were all in a trance and talking to a pile of trash. I examined this pile, and if you cut through the crap, it resembles a primitive antenna. It seems that someone talks to them through this antenna, and they believe it to be divine intervention. This is all very strange. Someone's controlling these fanatics. We'll get back to this later. Великий монолит, где ты? Мне нужно вспомнить. Монолит, помоги мне. Монолит — это свет и знание и свет. Он вернется. Добре, хора, важно уточнение, дайте се разпределиме по двойки и да си определиме позициите, които ще... Значи ние тримата оставаме тройка. Кои вие тримата? Ти? Аз съм добре. Че горе-долу знам терена, той не го знае. Добре. Значи ти оставаш с Марто. С Марто, супер. Окей. Марки си бил този терен? Добре, аз си Добре, Имаме общо взето два мейн квеста. Слушаш ли? Два мейн квеста имаме, като цяло за тия две вечери. Най-вероятно утре на куп. Трябва да съберем една антена. Ингейм базата ни е КП-5. Добре. На входа. Трябва да има и патрул, който се движи там. Което трябва да има двама тука, двама да въртат от тук до там и обратно. И вече двама тука и после вече другите си отиват. Така, имаш 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 артефакти има. Дето се казва, които трябва да се намерят. Артефактите ни трябват за вдигането на антената. Да. На антената са... По-скоро искаш да ти кажа, нека спасите комисията, като ги съберем нещата, тогава да ги даваме, защото ще бъде too much information. Обжективи. Значи трябва да видим тук тази антена дали е оранжева, тази антена дали има оранжево или тази антена дали има оранжево. Той е тук и може. Да, всъщност ето тази антена. И тук също. Не, тая видяхме тук, тази не е окей. Антени трябва да ги проверим ли? Тази също не беше май. Значи тази антена трябва да има оранжево, тази или тази. Тази няма. Ако е тази вчера, там мисля, че няма вчера. С тебе не видяхме оранжево. Трябва пак да проверим. Проверявате, ако има оранжево, взимаме. Просто ще ги прегледаме всички една, две, три антени. Това е двойка, която е отива за едфакт, там е на кръстонището. Сателитните чини. Да. Добре. Една от тия е с оранжево. Значи, с оранжев спрей драс. 3 антени, душ кабината, сипея. Добре. И това е. Антената за къде ни беше? И ще я ползваме за статуята. Банда, елата останали тук да се разберем кой къде ще ходи, че има бая неща. Вие чухте бункери и веднага тръгнахте на там. И след като събереме всичко в дългата стая го хвърляме. Да. Добре. Добре, хора. Вие двамата сте с войводата, значи тук трябва да имаме 6 човека. Двама, които да седат тук, двама, които да патрулират пътя офгейм база, ингейм база и двама на КБП. Може мале, какви сте ми бели. Аз да им света. Russian gang, here we go. Every weekend make a bomb. Our bass inside your soul and your mind get blown. Village boys и диджей Бятман разрывают ваши хаты. Да нам просто батя, скажем вместе, сука, блять. Сука, сука.
сука, блядь. Блядь. Радиоантена. Сука, блядь, буду вечно повторять. Оп, давай, опять. Сука, блядь, буду вечно повторять. Сука, блядь, оп, давай, опять. Сука, блядь. И обратно, е така е служете. Да, ще да има. Това е перфектно. Малено още чарко. Ако живеехме във времето на средновековна Италия, щяхте да... В далечното бъдеще щяхте да сте гении като Да Винчи. Те всички са си тръгнали, бата, ние се въртим в кръг около купчи на букук и говорим и призоваваме Бога на тръбите. Айде пак, ние сме данъчни 30 000 Евровизия, като кафенце на фигамиго и не ми тирамисо. Монолит, камерата заби и чисти ануси. Монолит, поливинил хорит. И кале. Това беше моята. Да живеят хората прахослукачки. Всички. Айде, готови. Монолит. Стреляй по камерата. Айде,